Ами всъщност основно бих искала да им пожелая здраве. И оттам нататък съм сигурна, те имат качествата да се справят с предизвикателствата и проблемите, които са ежедневни. Управителният съвет да работи още по-здраво на екипа, да продължава да има това дразновение и фантазия в работата си. Всичките, които са в фондацията, да са живи, да са здрави, да са щастливи, аз вярвам, че изпитват удоволствие от това, което правят и нека да продължат да го правят. Пожелавам им повече отговорни бизнеси, хора като мен, които да разбират какво те правят, да го оценяват и също така менеджерски екип, който да позволи на хора като мен да работят с тях. Благодаря. I would say to Elitsa, Eva, Jana, all the people that we work with there, congratulations on a very significant landmark. You obviously started in difficult times in Bulgaria and the type of work you do was not very much recognized. But hopefully the times continue to change and the effect of your efforts will continue to grow in the coming years. Бих и пожелал наистина енергия за позитивната промяна в България. Най-лесно е да започваш нови неща, защото така това е най-вдъхновяващото, но им пожелавам в нишите, в които те вече работят, да задълбочават, за да могат да въвличат повече партньори и по-скоро да видят резултата. Фондацията за мен е една от най-хубавите компании и организации, с които съм работила. Пожелавам им много успех и ми се иска хората, които не са работили с тях, да разберат и да имат възможността да работят с тях. Заслужава си. Като моментите, в които хората просто достигат сами за себе си до някаква нова истина и откритие за начина, по който трябва да правят нещата, са най-заслужаващите си моменти. И разбира се, искам да кажа, че за мен през всичките тези 11 вече години, които работим заедно, беше и удоволствие и привилегия да имам такъв партньор. Ние празнуваме 15 години, пък аз не съм част от тая 15 годишна история, понеже съм от най-новите попълнения, ама съм част от следващата 15 годишна история.